Други въпроси? Следващият ми въпрос е свързан с Ботеввраца. Много ясно вие заявихте позицията си по отношение на бъдещето на Ботевраца. Какво си питах, някой няма да пита за Ботевраца? Но все пак остава неясно какво се е случвало през последните 4 години. И тъй като откъснично се появява информация за натрупани дългове на клуба, за едни огромни възнаграждения на определени хора, вие можете ли да дадете официална информация за това колко средства са потънали там и за какво са използвани? И защо е в това състояние? Някаква цифра, нещо конкретно. Първо, в момента продължава одита на сдружението. Знаете, че Ботевраца също са сдружени с нестопанска цел. Точно така, да. И едно от малките такива в правния мир в страната продължава проверката. Надявам се до края на тази седмица да приключи и одитен доклад да ви бъде представен основните изводи от него, да бъдат предоставени в следващата пресконференция. Това, което имам като данни до момента от проверката е, че клуба в последните 4 години не е проверяван. Нито финансово, нито управленски, нито структурно. Има една основен финансов поток от около 300 000 лева, които всяка година са влизали от общината като субсидия в това сдружение. Обикновено към април месец средствата са свършвали и до края на годината отборът се е издържал странно. Без ясен финансов поток, с откъслечни дарения от фирми, от граждани, от лица. Има една странна финансова операция, свързана с това, че отборът е харчил повече, отколкото е имал. Което от една страна е довело до сегашното финансово състояние, да е с дългове от близо 1 милион лева. През последните седмици се виждах с доста привърженици, фенове, помоществователи, спонсори на отбора. И една немалка част от тях ми препоръчваха да закрием това дружество. Да фалирам отбора и да започнем на чисто. Само че това е несправедливо. Първо, към феновете на Ботевраца. Защото не смятам, че когато отборът затъне, както преди години, се случи, дали сме да рисуваш чертата и да кажеш край и започваме от начало. И за мен това ще не е лесна игра. Само че това не е справедливия вариант към феновете на Ботевраца, не е справедливия вариант и към всички тези длъжници, които трябва да бъдат безвъзмездени за това, което трябва да получават като средства. Това са държавата, това са футболистите, които са осъдили клуба през последните години, това са пожарната, това са полицията, това са медицински лица, това са всички фирми, които са работили по някакъв начин като консултанти, като консултанти с отбора през годините. Не смятам, че те трябва да останат с нула. Не смятам, че трябва да показваме на държавата, че ние сме нередовен платец. Точно обратното. Смятам, че трябва да имаме много по-добра програма за оздравяване на отбора и за погасяване на дълговете на отбора, така че да покажем и на държавата, че ние можем да управляваме добре процесите си, можем да управляваме добре структурите си. Аз смятам, че това може да стане. И не мисля, че един футболен отбор трябва да се финансира само от общината. Все пак това е дружество и лично според мен то трябва да се управлява с много по-сериозно външно дарителство. В момента сме на финала в преговорите с спонсор на отбора, който ще поеме една голяма част от издръжката на Ботевраца. След като мине заседанието на управителния съвет в началото на месец януари и когато се промени ръководство на отбора, на което се надявам аз да стана председател като кмет на града, а имам това желание, и ако бъда подкрепен от членовете на общото събрание,
Тогава ще обявим името на новия спонсор на отбора, който ще поеме същия процент средства, които отделя и общината за Ботев Враца. Което смятам, че е страхотна номина за всички фенове на Ботев и е гаранция за финансовата стабилност на отбора през следващата година и следващите години, които Ботев ще се развива. Една част от тези средства ще отиват за по-голямата издръжка на отбора, издръжка имам предвид като погасяване на дълговете, защото все пак това също тежи на отбора, така че той да не фалира, постепенно да изплаща дълговете си и се надявам в край на моя мандат, Ботев вече почти да няма дългове и това, което в момента заварвам отбор с 1 милион задължение, край на мандата вече да бъде един отбор с финансова дисциплина, с харчове, които кореспондират с възможностите на отбора, с много по, разбира се, реални заплати на футболистите и на ръководството и на треньорите, така че в крайна сметка да не се стига до моменти, в които край на годината треньори и футболисти не са получавали средства за по 2-3 месеца, поради просто причина, че просто няма средства за отбора, което не смятам, че трябва да се случва. Ще направя всичко възможно това повече да не се случва, отборът да не се политизира, нито от мен, нито от когото да е било, защото смятам, че това не е отбора на нито на Николай Иванов, нито на Калин Каменов, нито на който да е кмет, който ще има във Враца за бъдеще, а това е отборът на врачани. Това е несправедливо и недопустимо, не смятам, че трябва да се случва. Когато отбора страда, виновниците са малко. Когато се радва, всички са нагребена на вълната и това не трябва да се допуска. Смятам, че е грешка, начинът по който отбора беше употребен. Грешка беше и начинът по който бяха подведени футболистите и тренерското ръководство. И точно поради тази причина смятам, че отборът трябва да започне наново и на чисто. С ново ръководство, с ново спортно-техническо ръководство и с нов тренерски екип. Екип, с който и новото ръководство и новият управителен съвет на Ботев да може да работи. И това, което се случи в последните месеци, повече да не се повтаря в Ботев, защото никой няма интерес от това. Аз смятам, че Ботев има бъдеще и въпреки тежкото финансово състояние в предфалитно състояние, в което се намира отбора, Ботев има шанс да бъде оздравен. Ботев да участва активно в борбата за промоция в Б група и Ботев да инвестира средства, които сме предвидели и от бюджета, малко по малко и за подобряване на инфраструктурата на базата на отбора, защото двете тренировъчни игри ще отидат да ги видите какво стоят са в момента. Това е срам и унижение за нашата школа. Не може децата ни, които искаме да са бъдещето на този отбор, да играят на такава база. Несправедливо е, а също време футболисти с високи амбиции да взимат по 2-3 хиляди лева заплати и бонуси на месец, а децата да играят на картофени ниви. Това е унижение към врачани и към децата ни. Това ще спре и затова моето предложение, въпреки че някой не го възприемат и не го разбират, но аз смятам, че ние го дължиме като община, като управленци и като граждани на Враца, дължим го на нашите деца. Ако искам утрешния ден да имаме школа и да се гледаме като бъдещи таланти на Враца, това е причината и поради която вчера лично отидох и подкрепих инициативата и на феновете на Ботев за подкрепа на детско-юношеската школа на Ботев Враца. След нова година отбора ще има нова екипировка и децата ще имат нова екипировка, така че се надявам от новата година да започнем да работим в много по-спокойна среда, в много по-регулирана среда, с ясни правила, отбора да започне да акумулира и приходи, не само разходи. Както виждате, че последния матч на Ботев вече имаше и такса вход, нещо, което се искаше от самите фенове. Това са пропуснати ползи от около 2-3-4 хиляди лева на матч, което смятам, че е недопустимо при сегашното финансово състояние на отбора. Аз съм сигурен, че след нова година този отбор ще започне да работи като една строго дисциплинирана финансова институция, която освен това да умее да създава качествен футболен продукт, ще умее да има добра финансова дисциплина, с която този отбор да започне да се оздравява. Това е. Благодаря.